Преди час се запали данъчна служба, хората помагаха с каквото могат. Въглища, дърва, бензин. В Рио, това не съобщи колегата Райчев, полски лекоатлет така се заплече в финалната лента, че успя да спечели състезанието по художествена гимнастика. Компанията Мерцедес обяви, че през 2017 година ще пусне в продажба автомобили с изкуствен интелект. Само че в България тези автомобили няма да се продават, защото ръководството на компанията се опасява, че те масово ще избягат обратно в Германия. След дълго наблюдение на маймуните от Софийския зоопарк, учени от БАН установиха, че те всъщност знаят как да станат хора, но не искат. Доцент Георгиев неволно поиска студентската книжка на жена си, с която тук-що бе правил секс. При пожара в психиатрите са пострадали 18 човека, 7 Батмана, 4 Дракона, 9 Елфи, 2 Вселенски разум и 1 Покемон. Склад за боеприпаси отново набира персонал. Да, едно обява. Отново набира. Продължавам да чета бързо, защото знам, че времето ни е скъпо. Time is money. В Перник откриха паркинг на няколко нива, но най-горното ниво се достига след като избие всички противници. На изпита по латински студент двойкаджия без да иска призова дявола. Радостна новина. Мои колеги инженери в завода за чугуни и отливки започнаха да правят детски играчки. И казаха, с нашите играчки винаги ще намерите детето си там, къде са го оставили. И много говорим за змееве. Ето още една новина. Триглавия змей Гошо можеш едновременно да прави секси и да наблюдава отстрани колко е добър. Теленор пуснаха нов план. Шизофрения. Говори за 0 стотинки на минута със себе си. И една новина за компютърния гений. Господин Дюзев, изобретател на бутона Snooze, се спомина. Погребението му ще се състои утре в 8:15. 8:30. През 5 минути ще се състои. Новина касаеща Миро, живееш в центъра. Ако в София видиш през прозореца на блока как крадат колата на съседа ти, бързо тичай долу, за да мога да паркираш на неговото място. Фейсбук е като комунизма. Може само да споделяш и да харесваш. Шкуба за това шапки долу. Още едно от Слънчев бряг. Чистачка в нощен клуб намери някаква таблетка. На сутринта целият град сияеше от чистота. Казва, че способността да прелита през стени и прозорци Дейвид Копърфилд усвоил в една кръчма в Перник. И нещо, което не казах на Миро преди да влезе в студиото. Опитният продавач на Дини с едно потупване по главата на синчето си можеше да разбере дали е готово за контрол на следващия.